От много години регионалната библиотека Партений Павлович в Силистра има една незарастваща рана – книгохранилището. Помещението е изградено като топла връзка между сградите на пощата и библиотеката. Направено е лошо, а и времето е ударило своята плесница и вътре тече вода. Сигурно имам поне 5 докладни записки. Всички те са били приемани с разбиране, но за съжаление едва миналата година, през декември месец, беше взето решение и се отпуснаха средства за ремонтите на покривите. Старата хартия на много ценни издания е като опърлена. Развиват се микроорганизми, а средства няма нито за опазване, нито за реставрация. Има определени стандарти, на които трябва да отговаря едно книгохранилище и за съжаление ние не отговаряме на нито едно от тези условия. Те касаят осветление, отопление, влажност на помещението и така нататък. За съжаление вече 5 месец строителните работи не могат да бъдат извършени. Единствено, което ни притесняваше до сега, беше времето. Винаги се дъждовно, сняг и нямаше възможност. За 4-5 дни може да оправим тия 170 квадрата, които горе са така фрапиращи. Най-голямата мечта на работещите в Силистренската библиотека е някога ценната книжнина тук да бъде дигитализирана. И докато чакат, се молят някой да им помогне поне да се купят 2 климатика за страдащото книгохранилище. За TV7 от Силистра, Любомир Добрев.